Както знаете, хората, които притежават голяма власт и всеки ден вземат важни решения, променящи живота, са изложени на голяма опасност. Разбира се, говоря за президенти, министри, канцлери и други хора, които оглавяват правителствата на различни държави. Повечето хора се отнасят към тях положително, но те също имат страховити врагове, за да се предпазят от потенциална или пряка заплаха. Такива хора не имат голям брой охрани, всеки знае за това. Знаете ли обаче, че хората, които защитават особено важни личности, имат доста голям брой професионални тайни? Днес ще ви разкажа тайните трикове на личната охрана на важните хора, за които дори не сте подозирали. Доналд Тръмп е бивш президент на огромна, могъща държава, така че не е изненадващо, че се е обръщало специално внимание на неговата защита. На 20 януари 2017 година, когато Доналд Тръмп е стъпил в длъжност, зрителите са обърнали внимание на странното държание на един от охраните му. Ето го, погледнете по-внимателно. Забелязвате ли нещо необичайно? Не, ако погледнете дясната му ръка, на мнозина това им се е сторило твърде неестествено. Ръката е изглеждала все едно е направена от пластмаса, но може би изглежда така, защото всъщност е направена от пластмаса. В интернет се е появила много интересна версия, че ръката, която охраната показва на обществеността, е просто висококачествено наслагване. Истинската ръка е скрита под сакото или лежи върху дръжката на пистолета. Да, подобно положение на ръката би спечелило допълнителни секунди, но в критични ситуации дори те могат да спасят живота на човека. И въпреки, че версията изглежда доста правдоподобна, мнозина все още се съмняват в нея. Например, ако погледнете охраната достатъчно дълго, може да видите как той все пак движи ръката си и дори отваря автомобилната врата с нея. А вие какво мислите по въпроса? Ръката на бодигарда пластмасово ли е, или човекът просто обича да я държи в такава леко неестествена позиция? Забелязвали ли сте, че британската кралица Елизабет II никога не се разделя със своята чанта, но формата, размерът и всичко останало всеки път е едно и също? Оказва се, че кралицата не се разделя с чантите на марката Лауер повече от 60 години. Според слуховете, първата такава чанта и е подарък от майка й. В крайна сметка кралицата толкова се е влюбила в аксесуара, че е решила никога да не се разделя с него. Но какво общо има охраната с това, питате вие? Оказва се, че чантата на кралицата не е толкова проста, колкото изглежда на пръв поглед. Кралската гвардия е разработила цяла система от знаци, с помощта на които Елизабет комуникира по негласен начин с охраната и не само. Тази информация е напълно достоверна. За първи път за това е заговорил Хюго Уикърс, историк на британското кралско семейство. Например, ако кралицата прехвърля чантата си от ръка на ръка по време на разговор, тогава събеседникът й е скучен. След няколко секунди охраната или някой от слугите ще се приближи до нея, за да я отведе на страна. По този начин кралицата няма да се смущава и да обяснява защо не иска да говори повече. Ако кралицата постави своята чанта на масата, това означава, че в най-кратко време, обикновено не надвишава 5 минути, тя ще напусне събитието. Разбира се, значението на абсолютно всички знаци, разработени от кралицата, не са били разкрити. Просто не би било безопасно. Обаче сме сигурни, че охраната се е погрижила за кралицата да разполага с знаци за мигновено и спешно обаждане за помощ. За повечето хора германският федерален канцлер Ангела Меркел е едва ли не въплъщение на железен характер и прагматизъм. Тази умна жена знае, че в критични ситуации, когато животът на хората е в смъртна опасност, буквално всяка секунда е от значение. Ето защо тя се е погрижила да наеме в личната си охрана само най-квалифицираните хора. Какво мислите, че се изисква от мъжете, които искат да придружават канцлера по време на многобройните пътувания и речи? Бойна подготовка, издръжливост, бързина и реакция. Обаче всеки бодигард на Ангела Меркел има кос в ръката си. Факт е, че човек може дори да не се опитва да се намери работа в гвардията на канцлера, без да има основни медицински познания. Тази жена се охранява само от медицински специалисти, които могат незабавно да осигурят спешна медицинска помощ по всяко време. Между другото, веднъж подобни предпазни мерки все пак са помогнали на Ангела Меркел. През декември 2014 година тя е карала ски в швейцарските Алпи, паднала и се е нарнила таза. Естествено, дори там канцлерът е бил придружен от охрана. В резултат на това охраната е оказала първа помощ на жената. Бившият президент на Съединените щати Барак Обама също се е погрижил да бъде максимално защитен във всяка ситуация. Всъщност това е по-трудно да се направи, отколкото изглежда. Много често се налага представителите на властта по време на работа да пътуват и да посещават най-различни места. Едно от тайните за сигурност на Обама е колата му. Оказва се, че президентът е пътувал изключително с бронирана лимузина. Само си представете, дебелината на вратата му е била 20 см. Друга предпазна мярка, която е организирана в този автомобил, е липсата на отвори за
за ключове. Това се прави, за да може, ако нещо се случи с охраната, никой да не отвори колата отвън. Така, всеки път, когато Обама се е качвал в колата и е затварял своята врата, той е оставал откъснат от останалия свят. Вярно е, че за да компенсира такава изолация, лимузината е била снабдена с различни надежни средства за комуникация. Поръчването на специални бронирани автомобили е само малка част от хитростта на охраната, за да гарантират безопасността на скъпия президент. Говори се, че само безопасността на дома на Обама струва $270 000 на месец. Трудно е дори да си представим какви други секретни трикове използват охраните. Техниките, за които ще говоря по-напред, не са обвързани с защита на конкретен човек. Те важат за абсолютно всички професионални охрани по света. Такъв вид етикет, който е ключът към сигурността. Изглежда, че официалните костюми са най-неудобното защитно облекло, което би ви дошло на ум. А слънчевите очила, които охраните често носят през деня и вечерта, през всяко време затрудняват виждането на света около тях. Всъщност, облеклото на охраната е обмислено до най-малкия детайл. В гардероба им просто няма непрактични детайли. Охранителите носят костюми, защото имат свободна кройка. Под сакото лесно може да се крие оръжие. Слънчевите очила са защита на очите. В случай, че нападателят има някаква токсична течност или просто е решил да хвърли, да речем, яйце по охранителя. Честно казано, работата на охраната е много по-трудна и опасна, отколкото изглежда на всички нас. Оказва се, че те рискуват и здравето си, а понякога и живота си в най-безобидни на пръв поглед ситуации. Доста често, преди президентът или хората от неговото обкръжение да започнат да ядат, охраната опитва ястието. Това се прави така, че на никого дори да не му хрумне да излие отрова в храната му. Между другото, не само Ангела Меркел безусловно проверява живота си на личната си охрана. Оказва се, че някои агенти по сигурността носят специални торби с кръв на чиновниците, които охраняват. Звучи доста страховито, разбирам го, обаче има рационални обяснения за това. Ако човек бъде наранен внезапно до такава степен, че се появи кръвоизлив, торбата с кръв може да изиграе ключова роля за спасяването на живота му. Трансфузията може да се извърши много бързо и в крайна сметка чиновникът да оцелее. Всяко важно събитие, на което президентът или други важни хора ще присъстват, е свързано с сложна, дълга, интензивна подготовка, както за чиновниците, така и за охраната. Преди представител на властите да посети събитието, целият маршрут се проверява внимателно от охраните. Те проверяват шахти, пощенски кутии и паркирани автомобили. С една дума, всички места, където могат да бъдат поставени експлозиви. И разбира се, снайперистите сядат по периметъра на покривите на най-незабележимите места. Кортежът на особено важните длъжностни лица се състои от голям брой автомобили. Кара, за да разчисти пътя и същевременно да разузнае ситуацията. Но защо са толкова много автомобили? Факт е, че колите за кортежа най-често се избират еднакви и само бодигардите са наясно в коя от лимузините седи чиновника. Чрез затъмненото стъкло, разбира се, нищо не се вижда. Случаите, в които представителите на властите са в пряка опасност, за щастие не се случват твърде често, но как бодигардите са подготвени за абсолютно всяка ситуация. Оказва се, че в свободното си време бодигардите се подлагат на специални участия. Един от агентите действа като дубльор на президента, а още няколко действат като врагове. По време на учението се стимулират различни възможни ситуации. Между другото, охраната дори използва оръжие по време на тях. Вярно, не е истинско. Изстрелва специални маркерни куршуми, които оставят осветяваща следа. Всеки път след края на учението агентите се оглеждат, за да разберат дали са ранени и дали са успели да хванат престъпника. Убийството на Джон Кенеди несъмнено е безпрецедентно и много тъжно събитие. Това обаче е такава грешка, която помогна на агентите по целия свят да научат много важен урок. Стана ясно колко бързо в случай на заплаха ситуацията може да излезе извън контрол. Ето защо президентските кортежи задължително се снимат от камери. Това се прави в случай, ако внезапно възникне нападение и ще трябва да се разследва. Така преди време неприятен инцидент се е случил и с самия Доналд Тръмп в Маро-Лаго. Някой от тълпата е хвърлил нещо по президента. Благодарение на видеозаписа, който е записан от камерите на охраната, хвърлящият бързо е намерен и наказан. Кой е вашият любим президент? Не забравяйте долу в коментарите да споделите вашето мнение. Отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие и чест. Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка. А ако клипът наистина много ви е допаднал, то да го споделите в социалните мрежи. По този начин помагайте на мен и на моят канал да расте и да се развива. Очаквайте съвсем скоро много нови интересни видеоклипове. Чао, приятели, и до скоро!